Нямате ли усещането, че в последно време сякаш срещите с извънземна форма на живот драстично зачестиха? Все по-често започва да се споделя информация за наблюдавани неидентифицирани летящи обекти. Хора дори съобщават, че извънземни същества ги посещават в къщите им. Това показват разсекретени документи в Великобритания. Повече от 6000 страници запечатали сведенията на очевидци за видени и чути странни обекти, и то само в периода между 1997 и 2009 година. Линк към регистъра на английското правителство с всички срещи на НЛО, случили се в този период на територията на острова, може да намерите в описанието. Учени направили анализ на база тези и предходни документи, как са се променили формите на наблюдаваните неидентифицирани обекти в очите на хората през годините. Повечето свидетелства, някои от които включват детайлни скици, описват летателните апарати на чуждоземните гости като големи, черни и триъгълни, с светлини по краищата, докато преобладаващата форма на извънземните кораби, описани през 40-те и 50-те години на миналия век, е била чиния или диск. Според доктор Дейвид Кларк, написал книгата "Досиетата НЛО", много е възможно да има директна връзка между това, което хората четат и гледат във филмите, телевизията и интернет. Влияние оказва и това, че ставаме свидетели на развитието на нови технологии, както и различните сигнали на очевидци за НЛО. Периодът, обхващащ изследването и последните разсекретени документи, съвпада с периода, в който филми като "Досиетата Хикс" и "Денят на независимостта", американски триъгълни бомбардировачи с стелт технология, както и шпионски самолети, известни с името Аврора, играят важна роля. Оттам формата на видените от хората неидентифицирани летящи обекти се променя, според Дейвид Кларк. Няма как да знаем дали това наистина е така или не, но можем да ви споделим какво съдържат някои от най-интересните свидетелства за НЛО от документите, както и няколко извън тях, а вие сами да прецените за себе си. Гигантска мечка в небето. 31 август 1998 година. Киндърминистър. Обект, наподобяващ огромна черна плюшена мечка, се носи в небето над имота на очевидец с над 170 км в час. От разследващите служби след разследване дават заключение, че най-вероятно става въпрос за балон, отскубнал се от близкия парк или от някой панаир. Очевидецът продължава да настоява, че размерите на видяното от него въобще не отговарят на балон, а също така това противоречи с чутия от него звук, като от хеликоптер. Странен обект седи в небето на снимка. 14 януари 2000 година, Лондон. Необикновен обект се е запечатал на снимка някъде в небето над университета в Съри, Лондон. Фотографията е дело на преподавател, който снимал с дигитален апарат, без светкавица, по време на пресконференция, като на самото събитие никой не забелязал нищо, което да се случва в небето. При приближаване на фотографията, когато била свалена на компютър, впоследствие ясно се различава непозната плоска фигура, която буквално стояла неподвижно пред облаците в небето. Преподавателят не помни на прозореца да е имал някаква пукнатина, която би могла да доведе до създаването на такъв странен обект на снимката. В университета били толкова учудени, че решили да напишат статия за необичайното явление. Триъгълно НЛО до АЕЦ. 26 юни 1997 година. Кумбрия, близо до Селафилд. 1 часа през нощта. Военен пенсионер и жена му пътуват с колата си от Улвърстън към Силот в областта Кумбрия. Изведнъж пред тях, около 30 метра височина, изникват 3 изключително ярки светлини, формиращи огромен триъгълник. Светлините на трите обекта мигат неравномерно. Откровен до болка, бившият военен споделя, че се поколебал дали да сигнализира за светлините, за да не го помислят за луд. Обектът обаче се намирал в непосредствена близост до ядрената централа в Селафилд. Това, като човек дал клетва да брани родината, го принуждава да пренебрегне скруполите си и да сигнализира, поради опасение, че този обект може да представлява заплаха за сигурността на централата. Нещо мистериозно каца във военна база. 1997 година. Менуит Хил, Северен Йоркшир.
Фермери, намиращи се близо до американско-британска база за електронен мониторинг в Менуит Хил, северен Йоркшир, през 1997 година, подават сигнал, че са забелязали странен обект с формата на диск около територията на поделението. Мистериозният обект бил наобиколен от военни, които по всичко личало, че го изучават. Фермерите твърдят, че им е било наредено да се отдръпнат, за да не гледат. Досието по случая съдържа и изявление както от базата, така и от военното министерство, в което се твърди, че никаква извънземна летяща чиния не е кацала в близост до Менуит Хил и базата не е свързана с разследвания на извънземни. Какво е това над бензиностанцията? 31 март 1997 година. Хемел Хампстед. Минути преди полунощ, жена сигнализира в полицията за нещо странно, което е видяла дъщеря й. Тя и още 12 свидетели наблюдават в небето обект, от който излизали пламъци. Още по-страшно било, че той се движил към местна бензиностанция, където всички си мислили, че ще се разбие. Жената споделя мнение, че това може да е военен самолет, претърпял злополука, след което оставя своя адрес и телефон. Не след дълго получила писмо от военните, в което отговарят, че не е имало никакви инциденти с военни самолети по това време, които да обясняват видяното. Мъж събира течност от НЛО в буркан. 18 март 1997 година. Бирмингъм. Мъж пътува от работа към вкъщи около 4 часа сутринта, когато вижда голям триъгълен кораб, зависнал безшумно над задния му двор в квартал Кингстендинг в Бирмингъм. Летателният апарат бил дълъг около 6 метра и половина с синя подсветка в ъглите. Прави му впечатление, че всички кучета в квартала лаят, което по принцип било необичайно за този час на денонощието. Обектът стои там горе неподвижен около 3 минути, като височината на око е между 10 и 14 метра от земята. След това, изведнъж обектът набира скорост и изчезва, оставяйки сребристо бяло вещество по повърхността на дърветата. Мъжът успява да събере известно количество от въпросното вещество и го затваря в буркан. Документите по случая не разказват какво се случва по-нататък със събраният материал. Триъгълен обект с скица. Септември 2003 година. Woolwich. В документите е приложена и скица, направена на ръка от свидетел от Woolwich. На нея се вижда схема на триъгълен неидентифициран летящ обект. Светлина на НЛО разболява мъж. 21 януари 1997 година. Епвел, Уелс. Мъж, пътуващ с автомобила си към дома си в Епвел, вижда сноп от светлина, спускащ се от небето към него. Той спира колата, а светлината го обгръща за около 5 минути. През цялото това време радиото и телефонът му изключват. Мъжът слиза и обикаля около колата под светлината на бялото сияние, след което се качва обратно. Не чува никакъв шум, наподобяващ самолет или хеликоптер. Малко след това му приушава. По-късно започва да повръща, а по кожата му се появяват обриви. Близки го съветват да посети лекар възможно най-скоро. Мъжът информира за инцидента местната полиция. Военно-въздушните сили започват разследване, но откриват единствено, че колата му е покрита просто с мързотия и прах. Мъжът се възстановява точно толкова бързо и мистериозно, както се е и разболял. То влезе в спалнята 11 юни 1997 година. Към обяд в малко градче местната полиция получава много странен сигнал. Мъж съобщава, че предната вечер извънземно същество влязло в спалнята му. То легнал на завивките на леглото, които той нямал навика да оправя. След това прозорецът на стаята побелял и съществото се изпарило навън през него. Мъжът телефонирал в полицията и поискал да дойдат и да изследват длъбнатината в завивката, която показвала, че съществото просто се е издигнало нагоре, а не е станало по обичайния за всички хора начин. Според документацията по случая, полицаите отказали посещение на адреса, тъй като решили, че човекът не е с всичкия си. Мъжът продължил да звъни дори в Скотланд Ярд и в пожарната. В крайна сметка, така и не бил посетен от властите. Показания на пилоти останали необяснени. Ирландски самолет засича неидентифициран обект 18 април 1997 година.
Екипажът на самолет от ирландската авиокомпания Aer Lingus, пътуващ от Дъблин към Амстердам, се свързва с наземния контрол и сигнализира за неидентифициран обект, летящ покрай тях. Авиокомпанията изисква някакво обяснение, тъй като това е свързано с безопасността на пилотите и пасажирите. От компанията предполагат, че е станала грешка с изпитания на военни самолети, но това нито е потвърдено, нито е отречено. НЛО лети заедно с самолет 28 декември 1997 година. Изпълняващият полет по маршрута Станстед-Корк екипаж съобщава за странен обект с много ярки цветове, които се сменят последователно. Той лети успоредно с тях на позиция 10 часа, като спазва близка дистанция. На радара обаче не се вижда нищо. Обектът изчезва изведнъж. Ветеран от войната вижда горяща топка 12 юни 1998 година. Лондъндон, Северен Уелс. Бивш британски пилот от Втората световна война наблюдава от дома си с невъоръжено око ярка топка светлина, движеща се много бързо в посока Грейт Орм. Ветеранът докладва за събитието, като на база опита си дава точни координати. Небето е ясно и наблизо в момента не е имало самолет. Какво обаче споделят уфолозите по въпроса с неидентифицираните летящи обекти? Според доказани уфолози, отвлечените хора от извънземни биват върнати на Земята живи и здрави. Корабите на космическите посетители не отвръщат на обстрел. Като цяло, според тях НЛО се държат изключително сдържано, без да проявяват агресия към земляните. Привържениците на идеята уверяват, че основната цел за посещенията на Земята е да се предотврати космическа катастрофа, както и да се спасят планетата и нейните жители от екологични и други бедствия. Те подкрепят тази теория с следните твърдения. Изучавайки известните случаи на поява на НЛО, разбираме, че те не се интересуват от хората, за което намираме доказателство в това, че те не желаят да влизат в контакт. Може би това се дължи на разликата в интелектуалното развитие на жителите на Земята и извънземните. Също така, на база на събраната информация допускаме, че много от наблюдаваните неидентифицирани летящи обекти са безпилотни. Главно при среща с НЛО хората са заплашени не толкова от самите извънземни, колкото от собственото си неразбиране на ситуацията. За това голяма вина има нашият скептицизъм и неверие. Ако човек е агресивен или извънземните, да речем, интерпретират любопитството му по този начин, тогава вероятно ще последва някаква ответна реакция. Не проявявайки интерес към нас, извънземните могат неволно да ни навредят, точно както когато ние мачкаме различни насекоми, когато се разхождаме. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го и се абонирайте за канала. Още един начин да ни подкрепите е да харесате видеото. Според броя харесвания разбираме от кое съдържание желаете повече.